Айде! Не бързай, чакайте. Чакайте. Кога е? Там 9-11. Девет голи. 8 на 3 ли беше или колко беше? 9 на 3. За кое? Първо ще яде грен, ако не ти чисти на път. А като в Осово, целият подход. Жизни и здравия сте, браво! Значи скоро и първо ще трябва. Стига бе, че да после хлебчета. Марти, къде е Стевчо? Това са го прили едно време, сега сме съвремени. Той така! Няма бе, той Деви, точно даже не е пипал, той чака за първата врата. Още чака за... 8 години кажем си работа да кажем си работа да това е русски. Бати тигъра са, Марти. Кой може? Гледаш? Съдя. Майде отзад, очета, няма никой. Аре бакта. Внимавайте отзад. Коцка, можеш да вземеш топката. Сега са. Изчакай, нека от... там има, ето. Марти, има. Аз като се върна от екипа, там е по-силно. Ще се видим пак, дали няма да причам на Енгло Канте направо, като се върна. Няма. Кезъм! То май с контузи, момче. Май с контузи нещо. Емате познае човек, когато си спиш. Трябва да има медицинска стара, да дойде да пресне също. Не, Хриска! Там километри един терабайт телефона! Обличи си, слага нищо на главата. Август! Ах, ти си ненормален. Тогава резервира? Ще обипа. Добавка. Ще обипа. Отвътре. Праскалките на бричките. Що? Сериозна работа. Таймер, спираш ли го са? Когато стана обмяната на лев към евро, неговата заплата от 10 000 лева стана 4 там колко евро. Аз там ще пукна. Там е комарът, че мани. Там не е като е така да ще мора. Вече не е Адам, вече Адам. Не бързай напред. Адамо. И да кажеш Адамо. Адамо. Браво! Надам! Адамо, вай бе! Адамо, тръгвай! Ей! Имаш ли спреса? Имаме! Йой, ти обажда. Косата само е като не откъдрав. Малко ли си? Адамо! Ево ли си вода, брат? Звъннете на Хаджи, бе! Хаджи е на море. Аз му бех писал Не, го питам. да застане отзад. Адамо, И да ги респектира, ама. О, чуй, бабе, чакай да предвидим. Иначе, мани майтапа, пиво скушка, кой си има това? Пиво стане зад гърба, Пари. Сам си Мишо. Съдя. Пробвай, бе! Браво! Що не пази? Пази ли аз? Само първото по време играха че. Иначе, тази жена. Иначе, го пак от мача. След това, че пази.
как тренираше сега. Много са си мачо. Наистина. Ти се метнеш 5 пъти, разглобиш се на този. Марти, мрадайте малко. Знаеш за кой? Малки вчера стана на 10. За Ямин Ямал. Знаеш пасна той това да нарекна. Ямин Ямал направо очите му като се заче. Кажи ми, кой не му се кефи? Няма да заповеда. Значи видя, аз казвам, аз се кефа на... Може. Спускат резерва. Добре, че е Мерино. Добре, че е Мерино, иначе... Кападари. Ей! Къде Мерино ти игра 90 минути на парата? Изчакай, ще има звуков сигнал. Камерата как ме дава. Поне на тебе да ти беха измислили, приятелю, едно чедърче. Преди колко ни биха с човек по-малко? 4 минути по-рано се свирих. Няма значение. Леле, ти контузивен ли си? Как? Стъпих на крило. Глезен. Ма щупили ли? Не, връзките си, кошилите са разтегнати само. Още. Не е по-за това. Риташ ли? А? Риташ ли? Не, баскетбол съм. Баскет? Футбол си ме кефи иначе. Как Даниел може да е най-добрият футболист Даниел. Аз не мога да разбера как може да Марко Ойер само да играе, това е трагедия като гледа. И това не го прави за първи път. Брат, на значение. 7 минута 0-0. Чисто, да. Браво там! Испания като цяло не игра много. Нека да не се лъжим. Браво! Аз заприх, че сме от един Белгия. Як ли иначе да не базите? Як ли докуда игра цял матч? Не знам, аз съм сигурен, че Франция е единия финал. Они не подаваха от десно. Всичките атаки беха от лево. Тук нема един минат човек, нема един успешен трибунчер. Един. Нема един. За гол. Ама къде ги минахте? Цомба, много рано си дошъл. Не може да си договори човека. Не се наджава с Испания единствено отбор, който се... Черно! Черно! Не може да си договори човек. Той връща. Още 3 минути и половина. Аз да докарам. Да. Ало, господин управител. Последних ли? Кроме после да плаща си мики. И за момчето, къде снимате? Това се трима за Това не се коментира. Адам се обличам. Чай бе, вие сали сте? Вижте, тройна смяна. Трипойна. Пентахил. Демек от 2 до 2,40 или от 2,10 до 2,40? А? 2,10 до 2,40. Дрежда ме се очита! Аз това ти казах от 8,5 до към 2,10. Мерси. И откъде е от тук чешма? Супер. И примерно от 6,5 до 9,9,5. Браво, паце. Не, нас. Идва Марти. Да, Маре, преди Топката дори. Десен крак и топката. Десен крак само и топката. Да лъжи, иначе. Айо, на пръсти!
Браво, Боби! Как са тия? Как е? Браво, Кире! 0-0. Браво! 0-0. Кръго. Да, ще имате да нападни, почивка! Да. Давай, брат, ама те да не победих. Браво! Ако не шо? Ще влезеш? Смените, може ли малко? Да, бе. Хората на това време са на реката, не са на изпълнение. Цомба, кажем да мръднат. Кажем да мръднат. Нормално е за къпане, за такова да си плуваш, даже ще не стои капче. Аз бе вчера, знаеш, и се прибирам към нас. И едно куче посада ме лая, аз да се подгони ми падна с телефона. Айде, чита, с една минута. Прите се до! Язък ти го фали този телефон. Ама убав. Един, само един. Айде, тази шанс, лайда. Половин минута! Балдаран. Що не е бачково, добре. Така ми е купил Крумеш, да направя. Да, това е ясно. Бачково на лота вода. Най какво? Водата, внимай! Колко каза? Айде, Георги, ти са. Ти гол май няма да си виж. Така ли? Да. Аз ще ги на бачково. Кой не ги?